И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Нада Камбеге. Тук с мен Кой си от Голдмен. Както ви обещах, че в този епизод ще е тук. Третия епизод. И тук е Лукас. И тук аз започнах една къща. Я погледни към къщата, къде съм. Как се качи там? Ти направи стълбички отзад, ела да видиш. Кой иска ядене? Пълно пържолка. Чувам ли се? Ако се чувам, напишете долу в коментарите. Май се чуваш. Приличат ми като бутуши. Къщата прилича. Къщата като бутуши. Абе, кой има бута? Какви са тя бутуши? Не, но ми не прилича на нещо друго. Какво е тази къща? Айде, лягаме, че става. Не ми прилича на нещо, което няма да го кажа. Чакай. Колко легло има? 4. Ого. Ще става голям скандал. Ще направим... как се казваше? Бой с възглавници. Бой с възглавници! И някой ще ме подбива възглавници. Аз ще се стоя тук като някакъв... Не знам. Аз нямам никакви работи, само една пържола и вълна. Педало. Аз ще направя сега айрон кирка. На всички ще направя айрон кирка. Аз събрах да ти оправя къщата, да не прилича тъй като бутуши. Не, ти не знаеш как да я направиш. Не я питай. Ти си прави своята къща там. Хора, само да попитам. С зомбите ли сме? Добре ли? Не сме с зомби. Добре ли, Лукас? Добре. Нищо, Мариан. Ти брат. Чакай, абе, обърна се за теб съм. Кой? Брат, бе. Кой си, бе? Дадох ти брат. Къде си, бе, брат? Абе, дадох ти брат. Това ти ли си? Това ти ли си? Тази кокошка ли си? Не, бе, ето ме. Пълно пържола. Пиле. Имаше и пера, ама запази. Като подарък за души. Аз виждам души. Аз съм Не правете нещо, добре ли? Аз съм топло. Малко ще я поправя езерки. Где бе, човек? Стига бе, човек. Аз знам как да съм. Ком са, бе? Зерки. Или Нада Камбеге. Как да го кажа? Всичките развахли. Нещо кажи моето име, ако ще. Пазджан. Пуска Мариан. Аз му казах име. Правете там. Може ли това да е моята къща? Дет съм аз. Дет чупя. Добре, де. Че аз ще направя. Дето зони. Ама аз правя и тук друго. Дето прилича на дробова глава, ли? Мисля. Аз ще поправя. Аз тук правя друга къща, ако искаш някакво да бъдеш тя пък. Не, това е по-удобно. Само че нямам легла. Абе, да ще пие едно легло. Какво става? Помогите си, че си изходя айрона. Ето, подарък искаш ли? Да, тук няма Камбеге. Ела тук. Стига, бе! Уф, извини. Не ми каза стига, бе.
Не, на Мариан. Добре. Защото мислех, че на мен се казва. Аз се чуя. Какво му правя? Аре. Аз не знам за какво. Аре, бе, Лукас. Това така. Човек, искаш ли айрон кирка или не? Добре, да не ти я дала, мама. Няма ти я дала. Искаш ли я последната питам? Да. Еми, стига си чупил дърво, бе. Ела тук да ти я дам. Ти кус. Врата не мога ли да си направя? Жалко. Не мога. Ето ги. Аз съм сляп. Добре, не ми прей номер, все не хвърляш дълбото. Трябва да ми научиш. А човек, не мога да го хвърля от този малко квадратче. Той при мен са малко. Поне моите... Поне моите са по-големи, човек. Човек, Знаеш, що са толкова малко? зато му трябва мънички пръсти. Какво правиш, какво хвърля? Ай, хвърли ми дървото сега. Аз щям да бера. Не мога и аз събера. Ти колко имаш? Дай ми го, бе, човек. А ти колко 12. Ела тук в честа сега. Защо се Човек, бас! Какво става? Бас тъпите квадратчета, е. Къде? Тук ти оставям дървото, защото... Не мога го натисна. Все едно имам дебели пръсти. Кой не мога да се Живи в слуша? честа. О, фак. Тъпото квадратче. Я, кажи ми го. Нищо не мога да се хвърля, виж. Ами, защото... С котренци даже го натискам. пак не Виж, мога да защото хвърля. те са ти големи. А при мен са С котренци даже не мога да хвърля. Ами той да се уби и вземи. И ще върне другите. Ала, като минавам на... Човек, вместо да натисна бравата, натискам... как беше? Кой? Евентара. Ох, липсва ли музиката? До сега още не си излязам. Кой? Ти? Даже си вървя добре, не ми лагва. Това е чудо. О, фак, лагваме. Не лагваме, аз мисля, че не лагваме. Маля, колко дърво събрава. Който иска безплатно дърво да идва при мен. Той заканчва да е. Той е малко по-наблизо, аз съм много по-наблизо. За кой не е дърво, аз имам. Като ти си ще искаш от него. И брадвата не ми е свършила, дето Мария не дали. Или Аз си Лукас. направих друга. Джек, забравям ви името в YouTube и ви казвам истинските имена. Колко дърва фармира? Чакай, още един след не събра. Ай, аз дойдох тук. Чакай, само. Колко дърва искаш? И 10 ще ми стигна. Не, аз знам. Къде си? Тук надо там да видим. Въркан! Как? Това беше The Life. Има пръсти. Мога да ти дам 4. Добре. Ма ти събираш. Не, че беше 12. Как ми даде там? Беше изваля кълъпа, че не мога да завърша.
са две леглата. Защото ги взехме ние с Мария. Мога да направим на аз вече се а ти тук ли ще спиш? Не го слагай. Абе, отиди си. Там, значи се зъркам. Спи. Някой да има това? Аз имам. Аре, елата тук да... Че стана вече 14 минути. Бързо! Бързо, идвай! Бързо! Имаш време. Беги, Корчо! Беги! Бързо, не ми показва това. Беги да дадем, Мари. Ела тук. Ако ви е харесал епизода, харесайте го. Да, спирай. Чао.